неделя, 5 август, по Черноморието ще е предимно слънчево, ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 21 градуса, максималната ще достигне 30. За Шумен, Добрич, Русе и Бургас минималните температури ще са от 17 градуса в Добрич и Шумен до 20 в Русе. За Бургас 19 градуса. Максималната температура ще е най-висока в региона в Русе 34 градуса, в Шумен 32, в Бургас 31, а в Добрич 29 градуса. Температурата на морската вода е от 26 до 28 градуса, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Следващата седмица във Варна ни очаква предимно слънчево и горещо време. В понеделник максималната температура ще достигне 31 градуса, а във вторник около 30, като тогава се очаква променлива облачност с превалявания и прегърмявания. В сряда отново ще има променлива облачност, но не се очакват валежи. Максимална температура до 30 градуса.